7, в понеделник Европа сутрин. Да си кажем пак добро утро. Добро утро и на всички, които ни слушате на 105.6 за района на София. Снежна е София, снежна е и голяма част от страната ни. И като за понеделник, редно е да се допитаме отново до синоптиците. Още повече, че всички си правим най-различни -различ, сметки и планове за пътувания покрай предстоящите празници, а те вече не са никак далеч. Затова сега директно към Милица Бонева и Петър Янков. Добро утро! Здравейте! Каква информация имате за нас? Добро утро! Какво ще бъде времето следващите дни, разказва синоптика Петър Янков. Здравейте! Очакване динамично време. Под влияние на циклон с център над Южна Гърция и спускаща се облачна вълна от Северо-Запад се създават на Балканите подходящи условия за валежи от дъжд и сняг. Днес те ще бъдат от дъжд сняг, като главно в западните райони ще вали мокър сняг, а в Южна и Източна България валежите ще бъдат предимно от дъжд. Но днес след обед температурите ще се понижават и валежите през нощта в Южна България ще бъдат от сняг. Те свършват в сряда. Така че във вторник ще имаме една снежна покривка в цялата страна, която ще се задържи в населените места за няколко дни, а в планините ще има нова снежна покривка от порядъка на 20-30 см, така че на фона на старата, която е между 30 и 40, вече ще се увеличи на достатъчни количества, за да може да се каже, че ще има а, естествен сняг за всички любители на белите спортове. Разбира се, пистите, които са оборудвани с... А, Съоръжения за изкуствен сняг ще работят и там снежната покривка а, ще бъде а, достатъчна и подходяща за упражняване на всички тези спортове. Рано ли е да кажем как ще завършим месеца? Ами, и рано, и не. Излизаме извън 15-дневният период на а, прогнозиране с помощта на числени модели. Но мога да съобщя на нашите зрители последните прогнози от тези центрови до края на годината. Очаквани на топла коледа. В началото на празниците, в събота, 21-22, ще вали сняг в Западна България. Той бързо ще премине. На 22 през деня в северо райони, в Добруджа, ще прихвърчи сняг, но съвсем слаб и от 23-ти започва едно затопляне, като дневните температури, а, ако през седмицата работната са между а, минус 1 и 4-5 градуса максимални, то по време на празниците ще достигат а, между 3 и 7-8 градуса, тъй като ще се затопля. Топло ще бъде, но на 26-ти, в последния ден от празничните дни, се очакват валежи от сняг. Те ще продължат и 27-ми, като ще свършват на 28-ми. Така че до края на годината следващите валежи след коледните празници ще бъдат Периода 27. Свършват на 28. По времето ще се задържи сравнително топло, с повече слънце, мъгли. Така че тези, които ще пътуват преди Нова година, трябва да имат предвид намалената видимост. И в дългосрочен план снеговалежи се очакват точно в новогодишната нощ, между. 31 и 1 януари 2019 година, а те бързо ще отминат, но все пак се очакват, особено в Западна и Централна България, а, на новата година, да започне с сняк. И какво ще посъветвате хората и най-вече шофьорите на леки тежкотоварни и моторни превозни средства? Валежите, въпреки топлото време, ще бъдат смесени. От дъжд и сняг. Има условия за поледици. А, излишно е да се съобщава при тези температури зимата. Обикновено зимата е сезон, който вали сняг. Нали? Така че те трябва да внимават и в никакъв случай да не си отклоняват вниманието а, с а, своите спътници, а, да имат предвид и да очакват, особено по северните склонове на пътищата. Заледявания, така че а, да поемат своята отговорност, за да може а, пътуването да бъде приятно за техните роднини, за всички, с които те ще празнуват. А, имат една голяма отговорност по време на пътуването. Трябва да внимават и да мобилизират всичките си сетева, тъй като обстановката ще бъде сложна. С а, влажни пътни участъци, които а, предполагат и а, хузгави а, такива терени. Като последен въпрос. Последните няколко дни има жълт, код, обявен в някои области на страната. Очаква ли се това да продължи? Ами тези жълти кодове е, за, за страната, те са съобразени с европейските изисквания. А, за нас е една снежна покривка от порядъка на. 5-10 см не ни притеснява, за разлика от гражданите на нашата южна съседка, които изпадат в ужас. Също така, температури от порядъка на 33 градуса за Западна Европа са убийствени. При 33 градуса в Париж хората умират. А, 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 не защото това е някаква такава особеност и прищевка, но там а, при тези температури влагата е голяма, така че се поднася трудно. Така че микроклимата е много характерен и тези жълти кодове а, малко така преекспонират обстановката, а, според мене. А, те не са съобразени с а, нашия микроклимат. Е, този жълт код е, така, впечатлява всички обикновени граждани, тъй като обикновено жълтият цвят от е, Закон за движение предвещава едно внимание, голямо внимание, но е, честото им съобщаване при такива обикновени валежи е, създава ефекта на приказката. За лъжливото овчарче. Не ти непрекъснато внимаваш, внимаваш, изморяваш се от такова внимание. И накрая, когато трябва да внимаваш в една а, наистина реална опасна обстановка, ти не внимаваш, защото вече, а, вече ти е втръснало да слушаш само жълти кодове, жълти кодове. Разбира се, ще има а, осложнение, но а, тези валежи ще създадат по-голяма снежна покривка в планините, в населените места. Единственото опасно явление е хвъзгавите пътни настилки и условията за поледици, но това а, всеки шофьор с опит за зимата го знае. Благодарим. Топла коледа и посрещане на нова година ни очакват. Разбрахме от синоптика Петър Янков. Към вас, колеги. Благодарим ви. Топла да е, ще да е коледа и нова година. Колко да са топли, със сигурност няма да са тези 33 градуса. Поне аз много се надявам на това. И поне не тук на нашите географски ширини. Благодарим ви за информацията. Милица Бонева и синоптикът Петър Янков. Сега продължаваме с по-важното от спорта. В 7.30 ще си имате поредните новини. А след това ще ви отведем на издирване на въглища в Пернишко. Колегата Иван Гергов ще бъде в студиото и ще си говорим за черното злато.